Една година от освещаването на единствената у нас църква, посветена на Свети Лука, архиепископ Кримски и Симферополски, празнуваха днес в новосъздадената енория в Гоце Делчевския нов квартал. Да се черкува на храмовия празник, сред мирените бе и кмета на община Гоце Делчев Владимир Москов, чийто дом също попада в новообразуваната енория. Празничната литургия на храмовия празник бе водена от негово високо преосвещенство, неврокопски митрополит Серафим, в съслужение с свещеници от Владишкия клир, гости архиерей от Българската православна църква и приятели, отци и псалтири от съседна Гърция, с чиято подкрепа и активно съдействие участват в изграждането на храма. Новата християнска света обител бе открита миналата година в деня на Свети Лука в приземния етаж на строящата се вече близо 20 години църква Рождество Христово. Строежът на църквата се осъществява единствено и само чрез дарителска кампания, инициирана от жители на квартала. Накрая на свещенослужението митрополит Серафим благодари на всички христолюбиви люди, съдействали и подпомогнали изграждането на храма и раздаде свето причастие на мирените. Измина една година, откакто този новостроящ се храм в своята приземна част отвори вратите си и го посветихме на един от съвременните светци на църквата, великият чудотворец, светият архиепископ Лука Симферополски, изповедник за вярата и чудотворец по великата Божия благодат. Днес отново за втори път честваме неговата памет, честваме и храмовия празник на този храм, посветен на него, и се радваме, че храмът е изпълнен с вярващ. Искам да изкажа благодарност на всички, които дойдоха днес, за да бъдем заедно в този празник, на братята архиерей, Негово високо преосвещенство, Виденският митрополит Даниил, Негово преосвещенство, игуменът на Рилската става, обител от Дреноползки епископ Влоги, на отците, на господин Патронис и приятелите ми от съседна Гърция, отец Василий и всички вас, които дойдохте, за да бъде изпълнен днес храмът с молитва, с вяра и с човешки сърца, носещи в себе си любов, признателност и търсещи Бога и вечния живот. Амин. Божието благословение да бъде на всички вас. Амин.